В регистра на кандидат осиновители, воден от регионална дирекция социално подпомагане, са вписани 1505 семейства от цяла България, като 19 от тях са с постоянен адрес на територията на област Разград. 19 са и децата, които към момента са вписани за осиновяване. От тях здрави са 5, а 14 имат трайни увреждания. До сега през тази година само 3 деца са осиновени от български граждани. През 2019 в регистра за пълно са били вписани 15 деца. От тях 11 са осиновени от български граждани, а две от лица с обичайно местопребиваване в чужбина. Според анализа от регионална дирекция социално подпомагане, спада в броя на осиновяванията е свърза най-вече с намаляване на изоставените деца. Вече пет години в област Разград няма институция за тяхното настаняване. Ако майката вземе решение да изостави детето си, то отива временно в приемно семейство, докато бъде осиновено.